Уважаеми господин Кмет, господин областен управител, господин Цветанов, колеги областни управители, скъпи благоевградчани, много се радвам днес да бъда тук. Точно 2 месеца, когато бяхме на същото това място, тази сграда зад гърба ни изглеждаше по начина, по който изглежда тази отпред. Имаше много недоверие, имаше много скептицизъм. Тогава, когато правителството, наистина още в рамките на първите 3 месеца от нашата работа, изпълни своя ангажимент и създаде програмата. Имаше много негативна кампания, много недоверие. Типично за българина, те нещо искат да ни излъжат. Искам да благодаря изключително много на всички, които живеят в тази сграда, на всички благоевградчани и най-вече на кмета и целият му екип за това, че типично за този край, бих казала, с това край на войводите, не повярвахте, не се поддадохте на инсинуациите, бяхте смели и наистина Благоевград и тази блока на Ален Мак, както го наричаме, стана емблемата на програмата. Емблемата на програмата. Доказахте, че програмата работи и доказахте, че програмата е в полза на гражданите, само и единствено в полза на гражданите. Програмата дава своя ефект, променя облика. Наистина, когато виждаме разликите преди и сега, можем да си кажем, че не само ще са по-топли и по-уютни домовете ни, но наистина кварталите ще изглеждат по един различен начин. Можем да кажем, че за 6 месеца, началото на програмата, 250 000 български граждани се довериха на тази програма и аз искам да им благодаря. И благодаря, разбира се, и на Благоевград, че от тук нататък съм убедена, че този 250 000 ще се увеличи, защото програмата е насочена към всички български граждани на територията на цялата страна, без значение дали общините са малки, големи. Всички могат да кандидатстват по програмата, всички тези, които живеят в тези сгради, а това са над 2-3 милиона български граждани. Каква е равносметката на програмата към днешна дата? Над 1500 вече са сградите, които са подали своите заявки за участие и сградите, които ще могат да изглеждат по начина, по който изглежда вашата сграда и благодарение на примера. Благодаря на строителя, че изпълни точно за 2 месеца всички необходими дейности ни, качествено, в срок. Разбира се, качеството ще го следим, вие давате вашите гаранции. С тези мерки, които са изпълнени на тази сграда, ние очакваме около 50% спестяване от разходите. Това не го казваме само защото го показваме на документи, но вие знаете, че ние имаме аналогична програма с европейско финансиране, програма, по която също имаме реализирани сгради. Домоуправителя на една от първите сгради беше при нас. Миналия ден ни показа вече първите сметки. Той показа 50% спестяване от сметките. Ако до сега са плащали 100 лева, да кажем, на домакинствата на сметките вече плащат 50% по-малко. Това е един огромен ресурс, едно огромно спестяване, което се реализира в рамките на домакинствата, така че тази програма има ефекта не само икономическия, разбира се и работата за малко и средни фирми, но това означава, че домакинствата могат да правят повече инвестиции за други неща, различно от това да инвестират в високи сметки за парно, отопление или така нататък. Радвам се, че Благоевград има готовност с 125 сгради. Освен тях имаме още 13 сгради, които се реализират в Благоевград по линия на програмата с европейско финансиране. А от следващата година започва и новата програма с европейско финансиране, така че извън панелните сгради в Благоевград, които, както чухме и от кмета, на 90% ще бъдат финансирани, ремонтирани и ще променят своя облик, от януари следващата година ще могат да кандидатстват и по-малките блокове, и тухлените сгради, така че по този начин да направим и да разширим обхвата на програмата за всички видове жилищни сгради. И с европейско финансиране, където по програмата регионално развитие и сега новата региони в растеж имаме инвестиции предвидени над 300 милиона, осигурените от правителството над 1 милиард за националната програма за енергийна ефективност. Всичко това е инвестиция в бъдещето, инвестиция в домакинствата, инвестиция в българските граждани, пряко и директно, както казали строители. Пожелавам на живеещите в сградата със здраве, да сте живи и здрави, със здраве да ползвате своите обновени жилища, по-малко разходи да харчите, за да имате възможност да имате повече време, както каза, за аперитивка. И аперитивка, бъдете живи и здрави.